А от 6-тия час настана тъмнина по цялата земя до 9-тия час. А около 9-тия час Иисус извика с висок глас: Или, Или, лама савахтани! Сиреч: Боже мой, защо си ме оставил? Някои от стоещите там, като чуха, казваха: Той вика Илия. И веднага един от тях се затече, взе гъба и натопи я в оцет, и като я надяна на тръст, даваше му да пие. Другите пък думаха: Чакай да видим дали ще дойде Илия да го избави. А Иисус, като извика пак с висок глас, изпусна дух. И ето, храмовата завеса се раздра на две, отгоре до долу, и земята се потресе, и скалите се разпукаха, и гробовете се разтвориха, и много тела на починали светии възкръснаха. И като излязоха из гробовете подир възкресението му, влязоха в светия град и се явиха на мнозина. А стотникът и ония, които с него заедно пазеха Иисуса, като видеха земетресението и всичко станало, твърде много се уплашиха и думаха: Наистина, Божий син е бил тоя човек. Там бяха също и гледаха отдалеч много жени, които бяха последвали Иисуса от Галилея и му служеха. Между тях бяха Мария Магдалина и Мария, майка на Йоакова и Йосия, и майката на Зеведеевите синове.